Наглед, устоята! Може и с въжето! Устоята! Е, на раменето ли, на раменето му стъпи! Най-много да се пързунеш надолу, не е страшно, не е страшно! Е, това ти виж! Айде, Нате, дръж здраво! Някой да стъпне! Само ръцете напред, да не е главата. Ръцете, а така, айде го. Ето го! Браво! Браво! Браво, Еми! Още един мъж да отиде напред, обаче. Аз слизам за това. Браво, Еми! Чакай толкова! Айде, мечка, страхте! Айде! Едно, две, три, айде, прокажеш на цете три. Айде, Раде, едно, две, три. Айде. Три! Айде, това е. Ето това е. Норче, ти за втори път вече. Само пазете брадата. Ръцете. Аз съм готова. Ръцете напред, брадата нагоре. Само се хвани и увисни надолу. За не, за лоста се хвани с верът, се увисни надолу. Как не може, нали си по-висока? Няма да дойде. Стигаш, няма как. Ръцете, виж, протегни ръцете нагоре, нагоре. Стани висока. А, така. Айде горе ръцете. Айде ръцете горе. Бягай, бягай, бягай. Тя ще хване, бе. С ръцете си 3 метра. Давай, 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 давай. Айде, намери си вътрешното зен. А, така. Айде. Хора, вертикално стоете. Просто бъди с краката посреща стената. Те няма да изпусват някакси. Айде. Айде, Гери, ти си. Обича толкова. Браво. Е, виж, той само се протегна и го хва. Айде и ти така. Айде. И тя ще почи при тебе. Айде, дамай да. Дамай да, виж. Стъпи ми на раменете, ще закарам до там. Виж, стъпи ми на раменете. Виж, тяло... Дълго е колкото една ръка и половина, не се базикай. Ти си три ръце. Няма как да не го стигнеш. То е измислено за нас. Знаеш ли, това е по-лесно. Като се спуснеш напред, ръцете се приближават и виждаш къде си. Скачаш последния момент. Последния момент. Даже няма и нужда, защото си толкова дълга, че просто ще го хванеш. Не. Аз минах, ще мина още. Ето, Еми ще ти покажа. Нора, гледай Еми. Гледай Еми сега. Ето виж. Еми, ти за втори път ли? Айде. Айде. Айде, дръж се да ме снимаш. Ти и нея снимай. Бягайте. Нора е най-специална сега, защото тя се кани пети. Давай. Айде смело, бе. Давай. Гледай дръжката. Айде. Айде, няма страшно. Брой до 3 и скачай. Айде, Гери, ти си. Айде, Гери! Айде, Матко! На три, давай! Браво! Е това! Айде, Рад! Айде! Аз да слезе добре. Давай! Айде, Норче, изкачи! Ай, мила, с тебе си! Айде, Матко! Айде, Норче!
Давай! Хайде, Ради! Хайде! Ради! Хайде, Батко! Хайде! На три! Гледай лоста! Супер! Браво! Давай! Хайде, Саша! Саша, дай! Дай, Ник! Я! Радост, радост, радост! Хайде! Хайде, Влади, давай! Айде, Влади! Айде, Влади! Давай! Айде, Батко! Толкова си висока, че ще го хванеш на разкрач. Спокойно! Давай! Айде, Влади! Не, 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 не! Не, без ръце! Ама не му... Протегни ръце напред! Спокойно става, бе! Още един път ще мина да ме снимаш! Още един път ще мина да ме снимаш! Да! Давай! Ще те хвана, бе! Давай! Давай! Влади! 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 Айде, брои ме! На три! Едно! Влади, брои ме! Леко прикликни и гледай лоста! Прикликни! Едно! Едно! Две! Браво! Давай! Ти си лен! Айде, момче! Можеш! Можеш! Давай! Качиш горе и викаш леле! Давай, майче, дай скоро! Е, това е! Бро! Така справи. Ай, Лански, дай ръка! Давай! Дръж, дръж! Хайде, Степ! Хайде! Браво! Браво! Хайде, бей! Бели смели, айде! Айде, чисти да бели смели! Айде! Ето ги лебедите! Белите лебеди! Белите лебеди! Ето ги там! Верно готино лебедже, бе? Ето го бе там! Вот така! Поздрави на всички вкъщи и в работата! Yeah! И на белите орли специално е този поздрав. Уу!